Дай сега, стегни ги малко. Бицепсите, бе. Така, дай твоен бицепс. Леко стегни. Браво, супер. Стой така. Стегни тази ръка. Стегни. Сви още. Сви. Дай надолу лаката малко. Стегни сега хубаво. Това е супер. Идеален. Опани трицепса, изпани се, напред трицепса. Това. Та ръка е на 65 кг, не е на 200.